Когато човек попадне в Добруджа, разбира се, размерът има значение. Значи пропорцията е много проста. Ние в моя най-голям казан в България, направен от кована мед, готвим точно 100 кг добруджански фасул. А добруджанския фасул, трябва да си дадем сметка, че е един от сериозните хранителни брендове в България по една много проста причина. За щастие в Добруджа все още се гледа български фасул. За информация на всички, 90% от другия фасул, който не е сертифициран, че е български, не е с българско, не е български произход. Повечето фасул идва от Казахстан, Киргизстан и така нататък. И аз лично не купувам такъв фасул, аз искам да си купувам български фасул. Затова когато тук с общината в Добрич решихме да допълним празника на града, известния празник на града, който е в много естествено земеделско време, края на септември, както се казва, пилците започват да се броят, хората започват да се връщат от различни горбети, защото сезонът е приключил. Питате ме каква е тайната на голямото готвене, че никога човек не може да изяде сам. Винаги трябва да я сподели. Така че мои млади колеги се опитват да се измъкнат с тривиалната фраза готвим с любов или слагаме щипка любов. За мен като човек, който е сготвил на такива места, сигурно над 2000 гозби, най-важното нещо, великият мотив на готвача, великият царят, е старото, как да кажа, генетично усещане, че храната трябва да бъде споделена. Така че това е моята велика подправка.